период, те ни обясняват, че нали, ние нямаме никакви права, че на 2 октомври не Бойко Борисов, а самият Цветан Цветанов ще ни каже кой е човека, който ще бъде следващия президент. Примерно, ако той не уважава българския народ, искаме да кажа, че те толкова са самозабравили, че няма никакво уважение, ако не уважават всички останали, които не са членове или симпатизанти на ГЕРБ, и примерно ни казва, добре, вие не наинтересувате, ние или ще го отдъртим, омерзим, ви няма да отидете да гласувате, или пък ще ви купим гласовете, или пък ще ви изманипулираме. То как се чувства с мен е много интересно да комуникирам с някой член или симпатизант на ГЕРБ и да го питам той как се чувства, когато в прав текст Цветан му обяснява, че той е мекотело безгръбначно и няма право даже да бъде попитан, а просто има правото да отиде да избере този, който Цветан ще му посочи. Защото дори, смятайте, дори Лиляна Павлова е тук без да срамувате слова. Излиза и казва, аз не знам кой ще е нашия кандидат. Какво значи не знаеш? Кой знае? Значи само Цветан знае. Просто, когато минеш тази граница, няма как да няма съпротива срещу тебе. Това вече, дори страха, вече може да бъде преодолян. Аз забелязвам в някои национални медии, които знаете, че също са под тежък колпак, водещи журналисти вече се осмеляват и примерно, макар и неко все още, задават примерно въпрос на хора от ГЕРБ, добре ли, не мислите ли, че това е обидно към българския избирател? Самия факт, че някой си позволява, представете ли си, някой си позволява да зададе въпрос, такъв въпрос на ръководни фактори от ГЕРБ, дали това, което правят, не е обидно за българския избирател. Което означава, че както в цените на горивата е премината някаква психологическа бариера, след която следва революция, дали ще съм аз, дали ще е някой друг, това нямаше как да ни се случи. Такива маржови са просто прекалени и той е един наш бизнес. Не, много добре оказвате, но той е Марешки просто ти също мога да тръгва в този бъде. Марши и направи това, което направи. Също нещо сега ще стане в политиката, когато ти се държиш толкова безобразно, ти считаш, че вече си властелин, ти владееш всичко и се отпускаш и почваш да правиш неща, които карат да се замислят дори и най-верните ти фенове. Това ще бъде нещото, което ще прекърши тия гръбнак на изборите на политическия картел. Добре, въркшоп. Благодаря много за уважението, което ще бъдете към публиката да започнете с дефиниция, защото очевидно, че ние първо трябва да дефинираме проблема, за да намерим решение. Проблема, ако ние го дефинираме грешно и него няма, то няма проблем, който да търсим как да решаваме. В случая проблема не е, че цената на горивата е висока, защото, както вие сам казахте, понякога тя е висока и вие сте го видяли това като възможност, понякога обаче тя е твърде ниска, което очевидно, че не е основното. Като че ли проблема е, че има нещо в системата, което пречи да има конкуренция, да има пазар. И вие го насочихте, може би, на там разговор с това, че става дума за нещо като политически картел, като някакъв проблем. Когато дефинираме картел, искам да попитам, смятате ли, че картел е пазарно явление, че той си се случва независимо от държавата или за да го има, трябва държавата да го защитава. Защото със самият акт на вашето влизане показва и ефект от него, че чисто пазарно това нещо не може да просъществува. Само че някакси до сега, като че ли това обягва в говоренето за картела, говори се, че държавата, и вие задавате този въпрос и в референдума, трябва да прави нещата. Него тя и създава тези неща на първо място. Точно така. Значи няма как да съществува нито един картел, ако не се подкрепя и не се подпомага от държавата и тя не го остави да съществува. И то не е държавата, а всъщност тук е основната думичка, която ние в момента изнасяме на абсолютно първо място, но вчера виждам, че най-после се усетиха, излязаха и някакви социологически изследвания и показаха, че наистина това е най-важната дума. Думата е корупция. Когато започнахме нашата битка, обикаляйки страната, навсякъде първата дума, която ние поставяхме, беше картел. Картел, картел, картел. Но в диалозите с хората и виждайки всички други недъзи на обществото, всъщност се избистри
и в последствие се доказа и от всички, че основната думичка е корупция. Защото ако няма корупция, няма да има и картели, няма да има и монополи, които злоупотребяват с монополната. Значи монопола само по себе си не е нещо лошо, лошо е, когато се злоупотребява с монополно положение. И всички тези неща, които лоши, които не се случват в България и на други места по света, всичко е следствие на корупцията. А корупцията, тя е в политиката. Като бизнесмен няма как да ме корумпират, смисъл на мен да ми предложат някой лев, за да си купя по-скъпо камион, няма как да се случи. Дайте някакъв пример за конкретни пречки, които държавата създава пред влизането на пазара, защото пак казвам, може би няма нищо страшно дори в монополните цени. Всеки един играч, дори всеки един от нас, когато работи и си предлага труда някъде, той иска да вземе максималната цена за труда си, да получи най-голямата цена. Въпросът е, че очевидно някакви играчи могат да се възползват от ситуацията и да я получават тази цена. Как държавата създава тези условия, за да знаем какво трябва да махнем, за да го няма? Вие споменахте данъчни складове, ако не се лъжа, сега преди малко говорите за инфраструктура. Аз не мисля, че акцизните, да. Не мисля, че самото наличие на нужда от първоначална инвестиция голяма в инфраструктура е някакъв аргумент. Защото за много неща, действително, сигурно всички щяхме да влезем, ако имаме капитал, но го нямаме. Това не мисля, че е аргумент, а по-скоро другото е аргумент. Точно така. Значи държавата трябва да се намеси и ние за това нашия референдум и това беше оценката на много и управляващи депутати, че всъщност единственият и най-основен и смислен въпрос, който до сега е задаван в България на референдум, това е за цените на горивата и за регулацията, която евентуално може да бъде направена, но не в този смисъл на регулация, по-скоро, защото те спекулират с тази дума регулация. Не е точно регулация, а по-скоро поставяне на максимални ограничения за максимална надценка или цена, над която никой не може да продава. И тогава вече се обезмисля всякакви картелни споразумения. Защото аз трябва да кажа, че ако примерно те са разбрали дали продават на 2,20 или на 2,70, те могат и на 3,20 да ви кажат. И това, като нямате откъде да имате информация, ако всички продават на 3,20, ще приемат всички и 3,20 е нормална цена. Така че, нашата битка беше за това държавата, когато види, че по принцип в нормалната пазарна економика държавата не би трябвало да се намеси. Но когато има злоупотреби и изкривявания, тя трябва да се намеси. И ние го виждаме, че примерно такава не точно регулация, защото после, пак ви казвам, спекулира с тази дума и казва, че това не е точно така. Тези такива максимални нива, примерно, са сложени в цените на лекарствата, като там веригата е абсолютно същата. Производител, вносител, търговец на едро, аптека. Тук имаме производител, вносител, търговец на едро, бензиностанция. Абсолютно едно и също в нашата, в другата търговия, на която ни практикуваме за лекарства, там ги има максимални нива и ние можем да се конкурираме като под тази цена, но не може да я качваме. Но знаете ли кое е най-интересното? Което, за съжаление, аз по-късно го видях и не можахме да го използваме. Че дори в търговията с горива я има тази практика. Примерно, търговията с природен газ е точно по същата система, както с лекарствата. Има си цена на вносител, има цена на търговеца на едро, има цена на метанстанцията. Всъщност за търговеца на дребно няма максимална цена, но има цена за търговеца на едро. И по този начин явно се показва, след като в един пазар може да сложи максимална цена на търговеца на едро, от която не може да се продава за природния газ, защото не може за пропан бутана или за дизела или за бензина. Така че това е доказателство, че държавата има право и може да се намеси в интерес на потребителя, когато има изкривяване на пазара по два начина. Първо, като ги следи и ги наказва. И второ, когато въвежда регулации или интервенира на пазара. Защото, примерно, държавата в момента буквално за един месец може да реши проблема, този проблем. Прави един данъчен склад, което е нищо за държавата да направи един данъчен склад, почва да внася горива и веднага целият картел се срива на секундата. Това е всъщност, аз влязах долу-горе в ролята на държавата, това направих аз, само че оперирах само на пазара на дребно. Влязах на пазара на дребно, намалих маржовете и веднага се видя, че има някакви
незаконови практики на този пазар. Благодаря. И понеже сте на пазарна тема, бих искал да задам въпрос, който е много директно касае българското либертарианско общество. Предвид икономическото чудо, което се случи в Колорадо, където пазарът на вече легализираната марихуана генерира стотици милиони приходи за местния бизнес и възражда икономиката. Каква ви е позицията като кандидат-президент по този въпрос? Не е изражително да става въпрос за пълно легализиране, но поне за отглед точка на медицинско използване, което съм сигурен, че всички като лекарски собственик сте заинтересован. Опита да ползваме само най-лоши практики от света или ако има различни добри практики, ние да не използваме една добра практика, ами да се направим някакво смесване от различни добри практики, които пак го прави лошо, е нещо, което спъва въобще развитието на България. Примерно в закона за лекарствата. Казват, ефери коя си държава, само фармацевта има аптека. И се имат само тази част от този закон. В другата държава, пък еди какво си имало, което така добре работило там. Да, обаче, когато ги смесиш различните неща, се получава едно недоносче, което всички страдаме и затова пазара в България е такъв. Какво искам да кажа? Че примерно във водещите европейски държави е легализирана проституцията. Че в Германия навсякъде всичко си е по ценоразпис. Който иска, отива, всичко е по закон, държавата го следи, също си прибира данъци от тези неща. В други държави е легализирана марихуаната за медицински цели. И при нас обаче, и всякакви други примери, при нас обаче се прави така, че да се развива само корупцията. Тоест, забранителни режими за всичко вместо контролиране на всички тези неща и то, ако те са, както казваме, за медицински цели или се контролират и не вредят на живота и здравето на никой друг и няма престъпна дейност в него. Това се прави точно обратното. Те се правят от законна гледна точка като незаконни, а всъщност се практикуват абсолютно свободно и навреждат на интересите не само на потребителите, защото няма яснота, което какво им предлага, когато се знае кой произвежда, как го произвежда и кога има право и на кого да го продаде. Това тогава има правила и всеки знае какво получава. А когато има само контрабанда, ти можеш даже да си мислиш, че вземаш медицинска или някаква марихуана, да вземаш нещо, което напротив даже да те убие. Пак казвам, говоря абсолютно теоретично, защото тези, които ме познават, знаят, че аз въобще не такова съм алкохол, цигари, наркотици не съм виждал на живо, въпреки че съм един от най-големите продавачи на официални наркотици под формата на таблетки, всичко лицензирано. Така че на времето се е спекулирало дори и с тези неща. Морфин и други много по-силни наркотици, но когато те са с лечебна цел и това и по определен законов начин стига до пазара, това има полза за потребителите и задължително трябва да бъде легализирано и контролирано. Познаваме още един въпрос и след това предлагам да преминем към въпроси от публиката. Аз ще използвам правото преди да дам микрофона. Познавам да ви помоля да коментирате новия закон, който изисква обезпечение при внос на горива от Европейския съюз, пречи ли ви, помага ли ви, част ли е от борбата на държавата срещу рушащите монопола и картела такива като вас? Това, което те направиха, но това по-скоро не е при вноса. Тук добавката, която направиха, беше при дистрибуцията. Това определено
помага на още по-голямо осветляване на бизнеса и като всеки един играч, който се стреме да бъде светъл и печели от това, всички, които са в тъмната част му пречат, аз приветствам всякакви, независимо, че се затруднява бизнеса, ако това има полза за изсветляването му и за държавата и за бюджета, това е добро и за нас и ние го подкрепяме, но считам, че има много по-лесни начини и тоест това да се насърчава изсветляването на бизнеса, го подкрепяме, но не считам, че това са най-ефективните начини и това се доказва какви ли не неща се измислят постоянно и пак има контрабанда, пак има невнасяне на ДДС, пак има крадене на акциз, но контролирано отново от корумпирани политически структури. Последни два въпроса от... Стегнато, аз даже бих се опитал да обединя три неща в едно, но в едно само ще питам. Имате ли някаква оценка на това какво тази монополна печалба представлява като дял от крайната цена? И бихте ли се борил за намаляване на данъците? В смисъл, че така, по различни изследвания от крайната цена като процент ДДС и акцизи формира 50%, което е ужасяващо с оглед на това, че говорим за това, че ни е скъп бензина. Интересно дали мислите да направите нещо в тази посока, или бихте се борили поне за ДДС по отношение на тези неща. И ясно, че имаме европейски обвързаности, защото като че това е доста голям проблем. Ако правилно съм разбрал, дали ако сме на вас, бихме да работили в посока намаляване на ДДС и акцизи, така ли? Ами да, защото ние сега се фокусираме върху монополната печалба, но тя като пропорция от крайната цена е акцизи, които са 50% от крайната цена. Ами, долу-горе е така, но не съвсем, защото аз даже по-скоро съм имал, така като съм си мислял кое е по-добро за държавата, съм си мислял следното, ако все пак цена в момента, която коментираме в София, от грубо 2 лева за дизела и за бензина масовия, е нормална, поносима за потребителя и не е примерно така, че такава, че да има свърх печалба в нея. Значи тя щеше да бъде, ако беше 2,30, както беше когато започваме, тогава щеше да е прекомерна. При цена около 1,98-2 лева, това е в рамките, що годе на нормалното, плюс-минус 5-10 стотинки за пазара. Но аз бих казал, че ако това е нормална поносима цена за пазара, по-добре тези допълнителни 10-20 стотинки, които още могат да бъдат спестени, без да се убива бизнеса, той напротив да си е доволен, да влязат като акциз в държавата, за да се може да се инвестира и да се оправи всичко. Не само да караме коли с евтино гориво, да ги караме по хубави пътища. Така че аз предпочитам тези 10-20 стотинки, които са стотици милиони, може би милиарди, да влизат в бюджета и оттам в инфраструктура, колкото да влизат в джобовете на картилисти, което най-лошото от цялата работа е, че независимо от тези огромни маржове, години наред реализират загуби и не внасят никакъв данък в бюджета. Тоест тези свръхпечалби се изнасят в чужбина. Това е най-лошото. Защото ако бяха някакви български фирми, поне тези парите щяха да ги харчат в България, да ги инвестират, а тук говорим за брутално ограбване на държавата ни като държава. Самата злоупотреба, така по ваши думи, как се случва, т.е. като при търговците на дребно? Само за секунда, за да сме абсолютно точни. Значи, наценката от търговията, от вноса до търговията на дребно е долу-горе равна или малко даже повече от акциза. Така че не са почти по равност. Акциза, примерно в дизела, е примерно около 60 стотинки, долу-горе толкова и наценката от търговията след. Така че говорим за много сериозни наценки, които според мен са ненормални. Не е по-голямата част да е акциза. Доста голяма част е наценката. Не, акцизите да се съвкупно от крайната цена, което като формира от 50%. Акциза, ако е 60 стотинки... Те са бели данъци, върно косвено, да, да. Бели. Това, което казва, това е вече далаверата в картела. Това е тъмното, това е летне. Публиката вече е тъмното, това е въпросът. Да, да, въпроса, да, да се спомням. Въпросът е публика. При самата злоупотреба, как се случва, т.е. с една такава фиксирана ставка, независимо от крайната цена на
суровия петрол на международните пазари, т.е. от цената на горивото на едро. И всъщност това става като, когато примерно се срива цената на петрола, по бензиностанциите много по-бавно се намалява цената на крайния потребител. И съответно, когато се покачва на международните пазари, тогава пък много по-бързо се покачва за крайния потребител. Дали по този начин се ощетява потребителя според вас и по този начин се възползват от своето картелно превъзходство? Или всъщност цялата работа е, че има една така фиксирана ставка и те винаги не почти една и същия? Долу горе това е всъщност основното. Когато цената на международните пазари върви нагоре, мигновено. А ако не е същия ден, на другия ден това се отразило в цената на дребно. И обратното, когато цената на международните пазари, след като е стигнала едно добро, така, след като все пак при най-високото ниво си направили цените на дребно, независимо, и това вече го има в КЗК, това е отчетено и оттам тръгва и разследването, независимо от резкия спад вече на цените на международните пазари, не само, че не тръгва бавно надолу, даже въобще не тръгва надолу. И от тук вече идват пък, значи тогава се стигва до много по-големи маржи. Тогава е вече най-бруталният грабеж е бил точно тогава, че реакцията на международните пазари при понижаване е нулева на практика. Но проблема не е точно в това. Това може да се случи само защото има картел. Тоест, и за да ви обясня точно как стават нещата, защото на мен ме го обясних. Когато си отвори първата бензиностанция, още преди да отворя, казах, че ще влезам на пазара на горива. Всички знайни и незнайни, по някакъв начин, през познати, през приятели, намериха начин да стигнат до мен и да ми обяснят всъщност как става пазара на горива. А това е сутрин, като се събудиш, поглеждаш рекламната табела на бензиностанцията на една верига и слагаш същата цена. Това е пазара на... На коя верига? Много няма значение. Значи, това е пазара на горива в България. Събуждаш се, всеки куп. Значи, ако това са ми оказали на мене, значи това го правят абсолютно всички в България. Това някой го е подсказал, те тихомолком са се разбрали и който се събуди, поглежда, без много да мисли, слага същата цена, значи всичко е добре. Що ме е тази цена, всичко е добре. То, по принцип това няма абсолютно никакъв проблем. Ако някой продава сладоледи за 4 лева и ние станем, и аз знам, че то тези сладоледи се купуват и аз искам да сложа 4 лева, то това е пазар. Въпросът е... Това не е пазар. Не, въпросът е, че има възможности такива като вас да влезе и продава на 2,50 и да бъде реализирано. Защо не влиза? Защо няма заместващо търсене? Очевидно, че има някакви пречки, които са стадени и те са проблема. Не е проблема, че някой слага 4 лева или слага после под вас, вие сте сложили на 2 лева, той слага на 1,80, за да ви изхвърли. Това е добре, това всъщност е пазар, така се координират цените. Защото ако ние сложим таван 3,50, а производствените разходи отидат на 3,80, просто няма ли кой да го предлага това. Реално с това, което предлагате на референдума, нали? Това е точно така, но ние за това как говорим за наценки над производствената цена. Естествено, че никой не може да бъде задължен да продава под производствената цена. Кой ги знае кои са тези наценки, кой може да ги определи? Вие давате абсолютно дискреция на държавата по този начин. Не, напротив. Как да? Има си международна цена, тя си върви, тя си е борсова цена. И от борсовата цена в деня на продажбата ти не може да сложиш повече от такава наценка за търговия на едро и повече от такава за търговия на дребно. Международна цена на какво? На дизела, на бензина, на газта, на всичко, на неца. Това са плац котировките, нали? Да, да. И когато ви сте носител и купувате примерно от Гърция, те ви казват плац Средиземноморие плюс някаква наценка. Точно така. От тук нататък почвате да ви питат на граничния пункт ДДС, след което влиза в акцизния склад, след като се плаща не знам си какво и стигате точно до това. Аз виждам, че с господата има неразбиране как се формира изобщо цената. Да, точно и това се опитах да мисля, че има международна цена, която е ясна, тя е борсова. Вие направихте едно уточнение, че става въпрос на продукт. И аз за това питам, кой картел борите? Картел на производителя, очевидно в България няма, защото той остана един. Картел на вносителите, те са малко. И остава да се бори картела на собствениците на складове, това са Петрол и Лукойл. И тук там е някой с тези антрепозитни складове, които са.
Или е хубаво, аз затова исках да ви питам, кой картел ще бори? Картел в търговията на дребно. Той е най-тежкият картел. Това уточнение ми трябваше на мен. То мисля, че е ясно от как сме почвали, но не е било ясно, го утвърждавам. Господата, имаме един много любопитен въпрос. Гледам едно трогателно заглавие срещу мен, Институт за свободен капитализъм. Какво е това? Има ли несвободен капитализъм? Това е всъщност въпрос към нашата организация. Аз имам честа да съм председател на управителния съвет на Института за свободен капитализъм. А това всъщност, освен свободен, няма друг капитализъм. Това е нашето дълбоко убеждение, защото с думата капитализъм се спекулира от времето на Маркс толкова, че всеки влага различно съдържание в съществителното и се налага да се слагат епитети или определени. Всъщност това е почти буквален превод на понятието laissez-faire, т.е. капитализъм без държавна намеса. Вместо да пишем laissez-faire на френски, това е друго. Написахме свободен капитализъм. Това френско понятие е друго. Не. На икономическия смисъл на това понятие не е свободен капитализъм. Друго е, но няма да отекчаваме публиката. Може да има някакви нюанс, може би, но всъщността си е това. Нека сега да преминем към въпроса. Само за секунда, точно всъщността е точно това. Въобще да си свободен, да може да изразиш някакво мнение, а не да ти кажат, като се събудиш и гледаш там и козируваш. На втори ще ви кажем кой е, ви пускайте бюлетините. Ето, човека си има мнение, ви докато спорят, други си варят извод. Ако аз в момента не бях кандидат за президент, вика, какъв избор щяхте да имате, ако се чувствате свободни хората? Само бивши или настоящи депутати са кандидати за президенти. Предположение, че в нашия референдум и в референдума на Слави 1 300 000 българи са се разписали за намаляване на броя на депутатите. Единият въпрос, който беше в двата референдума. От 240 на 120. Като по принцип, ако ги попитаме, хората ще кажат въобще да ги изхвърлим всичките, но поне няма как изведнъж да ги закриеме. Да ги намалим поне на половина, в този момент те вместо да се съобразят с това нещо, те казват не само, че няма да ме изгоните, ще ви махнем този въпрос от референдума въобще и ще се кандидатираме и някой от нас ще стане президент. Е, това нещо аз, примерно, ми дори малко повече, както ми дори повече цената на горевата и си направих да резонанци, така влизаме в тази битка, за да се прибори с тези, които са опитва да изкарват за мача. Искрено ви пожелавам успех, защото винаги трябва да има алтернатива и избор. Конкуренция. Да, и разбира се, конкуренция. Въпроси от публиката, дами и господа, изяснения, някакви уточнения, пожелавайте. Благодаря ви за речта. Казвам се Славчо Мърен от Bloomberg TV в България. Убийството на Зоран Джинджич беше едно от най-разтърсващите балканите събития през последните 25 години. Предполагам, вие сте по-възрастен от мене и знаете по-добре. Аз съм бил малък тогава. Въпросът е, че този човек, той беше най-яркото доказателство, че ако се опитваш прекалено рязко да се бориш и твърдо и настъпателно да се бориш срещу политическата мафия с най-простите думи в държавата, това може да ти коства живота. Аз искам да се върна към първия въпрос на Кузма и смятам искрено, че картелът няма как да съществува без политическа чадър и те са едно и също нещо, в крайна сметка. Въпрос, който ще ви задам е леко провокативен и вие, ако сте, може да ми отговаряте, но вие лично и вашето семейство получавали сте заплати за живота си във връзка с работа, която вършите в горбата? Ами, вижте, сега са преки заплати, по принцип не контактувам с такива изверги, за да ми ги кажат някакви такива преки заплати, но косвени с така в нашия профил във Фейсбук, в други коментари, човек, дори и добронамерено звучащия ви човек, къде беше взема да прекръмнат, нали аз съм такива неща съм получавал, но предполагам се досеща, тя даже не мисля в тази посока. Защото ако човек се замисли, нали, може би и особено ако е по-млад, много лесно ще се откаже. Най-вероятно на това се разчита. Аз имам съвсем други цели в живота си. За мен е смисъл от това да оставиш нещо след себе си е повече от това дали ще живееш без смисъл. Така че смятам да оставя нещо след себе си, а не просто да си отида без някакъв смисъл. Затова
гледам да не мисля в тази посока и това не е градивното, защото да не мислите, че картеладжиите спът спокойно и са по-малка заплаха. Примерно, на всеки един човек, когато някой все пак си пита е така директно, но сега за да не питам точно с какво се занимава, ще дам няколко примера. Примерно, срещам някой депутат на летището и той ми задава, нали, този въпрос и аз веднага го контролирам, добре, те ме интерес страх. На практика, следващия в листата има огромен смисъл ти да си отидеш от този свят, за да станеш депутат. Ти си много по-застрашен на практика от мен, защото няколко човека след тебе се борят да станат депутати и за тях е жизненно важно, за да са да си увеличат благосъстоянието. Така че всеки един човек, който е на определена позиция, е застрашен от някой, който се конкурира за това място. Всеки един, който злоупотребява с нещо, също е застрашен. Затова, примерно, виждате, че сега да не говоря с имена, но много хора, депутати, шоумени или всякак, даже мисля, че има и журналисти, ходят с охрани. Аз, ако знам да сте забелязали, аз през живота си никога съм нямал охрана. Защото не мисля, че охраната е нещо, което може да спаси. Аз съм в целия си живот се стремял да живея така, че да правя основно хубави неща за хората, за близките около мен и въобще за цялата маса, и познати и непознати. И твърдо вярвам, че положителната енергия, която се събира от многото такива хора, които така се сещат, че дори някакъв малък жест съм направил към тях, е много по-голяма от тези няколко извирвания, на които аз им преча, нали, да продължават да грабят българския народ. И считам, че тази положителна енергия събрана в пространството му защитава много по-добре от няколко гарда. И това се усеща, не искам сега да много да разтеглям, но много жестове в живота ми, последно време все повече и повече, на хора, които явно го усещат това, което правя, и благодарността, която изразяват. И примерно, че като отидат на някакъв празник, се сещат и запалят една свещичка и за мен, смятам, че това нещо е много по-достатъчно. И това ми дава сила и смисъл да продължавам напред. Следващия въпрос от мен, казва се Митко Маринов от Института за свободен капитализъм от вас. Аз имам към вас два въпроса. Първо искам да благодаря за гостуването, много ми приятно тази вечер да присъствам на тази дискусия. Харесва ми и вашата стоическа позиция, която изказахте в момента, че парите не са всичко и не е всичко преходно. Моите два въпроса по отношение на външната политика. Първият е какво смятате за така наречената бежанска криза в Европа, или по-скоро нашествието на 5 милиона души без документи и последната престъпна вълна в Европа. И вторият въпрос е за предстоящия дебат от 4 часа с проблемен с Хилари Клинтън и Доналд Тръмп, с който би могло да направим аналогия между вашата личност и неговата, тъй като той човек е частния бизнес, и казва против системата и против картела на Републиканската и Демократическата партия. Благодаря. Благодаря ви. Аз само ще го помоля, ако все пак забравя някои от въпросите, да има подсеща, защото не си водя записки, пък се опитвам да ги знаете. Сега, бежанската криза. Малко ще го разтегля въпрос, защото е свързан и с моя начин на мислене, на усещане. Сега вече стана студено, но преди месец беше голяма жега и определено това ние във Варна обичаме всеки ден да сме си на плаж, да сме си на топличко, да се къпиме, така нататък. И мои приятели, както всички българи, но ако тези, които не са на море, отделят примерно 2-3 седмици, месец или колкото могат и отиват, ние, които сме се във Варна, може всеки ден да го практикуваме така. И моите приятели обикновено, особено в август, дори и да са на работа, след работа, се събираме и почваме плажен волейбол, тенис, всякакви такива приятни неща, карти на плажа. И примерно аз като отсъствам 2-3 дена и така в срещи с хора и страната, от разпространяване на нашите идеи, рано или късно се прибирам във Варна и отивам пак пред тях, срещам ги и те
ми задават следния въпрос, буквално са тези думи. Нали ти къде беше, ами аз бях посрещи с хора, които не симпатизират и така нататък. И тя, добре, човек, ти защо си го причиняваш това нещо? Това е точната дума, защото те знаят аз какво мога да си причинявам и че нямам лична полза да си причинявам това, което си причинявам, освен ако нямам някакви други по-възвишени цели. Отговорът ми дори някакси спонтанно с примери от това, което се случи примерно в Ница и в един мол в Германия. И аз това им казах, хора, и това е свързано с бижанската вълна, хора, ние тук си седим, всички сме богати, играем си карти, един си пи биричка, друг, това правим си каквото си искаме. Ма те хората в Ница, и те са били богати, добре така обзаведени, отишли са на концерт и някой друг, и доколкото си спомням, той е някой, с който е свързан с България, някой друг поставен до стената, му е писнал и е запалил камиона и минал върху тях. Другите, които са били в Германия, в Мола, и те не са били някакви хора без никакви възможности, нали? Отишли са да се веселят и пак някой друг поставен до стената, е отишъл и на такива като нас, които сме добре, за да и примерно от някакви градове, които да станат малко, още малко по-добре, което не им трябва по принцип, то няма да им се отрази, те ще им напълни банковата сметка, но това в личен живот няма да им се отрази. Ма те трябва да ограбят няколко десетки хиляди или милиони свои съграждани, за да могат да станат още малко по-богати. Точно тези, по този начин ни създаваме възможност, хора ги поставяме до стената и после ставаме жертва на 11 септември, на Ница и така нататък. Сега ставаме жертва на тази бежанска криза. Ма защо ставаме жертва на тази бежанска криза? Защото в Либия нямаха проблеми. В Либия беше всичко спокойно. Да, диктатура ли, какво? Ние даже не знаем. Нали? Това се обучват, нали? Каквото ни кажат, ние това виждаме. Ама никой не е питал либийския народ, искат ли да сменят кадър. Отидаха, убиха го и какво стана от една просперираща държава, западна. Преди това Ирак, сега Сирия, вижте Украина, тук сме Европа и отидаха в една Украина и я направиха на развалини. Някой се отива си прави тези експерименти и после създава хора, които бягат, които създават проблеми на друго място. Когато отидат пак заради корупционни практики и така нататък не се обръща внимание, още повече не им дават никакъв шанс в живота и правят лесна плячка на изследвисти, на всякакви терористи, които ги използват за камикадзите и за други цели. Така че аз считам, че проблема е първо пред нас в уж демокрациите, че ние не трябва да злоупотребяваме с нашите сили, знания и възможности, за да създаваме такива огнища, от които хората да искат да бягат. И това, което всъщност това е бумеранга. Ние сме го направили, това ни се връща с страшна сила. И се надявам да може да заедно да излезем по някакъв начин от тази ситуация. Вторият въпрос беше за американските избори. Виждате ли се като българския Тръмп? До някъде аз по-скоро искам да направя другата съпоставка. Виждам Хилари Клинтън като кандидатурата, която се гаври с интелекта, с самочувствието на американския народ. Това, което се опитват да ни го правят и от нас. Значи, Клинтън президент, ама той понеже вече не става жена му. Обаче, ако не е сега жена му, след няколко години ще е дъщеря му. Иначе в американския народ няма други достойни. В българския много добре спомняте, че тук беше трябваше да се кандидатира Първанов, значи ако не е Първанов, ще е Борисов, ако не е Борисов, пак Първанов. Значи нито в техните партии, нито друг българин не е достоен и някакви планове. И нали още се борихме за демокрация, да няма крале, да няма династии. А сега всъщност имаме династии на демокрациите, уж демократично ги избират, пък те си пак крале. Ако жената ще наследява мъжа, дъщерята, майката, тогава каква демокрация е това? Те се наследяват и всъщност аз виждам по-голяма прилика тук. Прилика между мен и Тръмп виждам до там, доколкото още някой друг човек също е получил срещу тази система и е тръгнал да се бори и е успял, стигнал е до балотажа и това е още един признак, че и в България се случи също. На балотаж има човек представител на системата и антисистемен играч.
За мое съжаление, защото както в търговията с горивата, така и в президентската кампания, аз не искам да бъда на това място. Аз много искам някой друг да направи революцията в горивата, аз да си живея спокойно, аз искам някой друг да излезе и да разби картела в политиката. Така че, бъдете сигурен, че не ми е... така, нямам огромно удоволствие от това, което правя в личен план. Удоволствието ми е от това, че примерно мисля и виждам, че това се усеща от хората, усещам тяхната благодарност. Защото другото, което се опитва да ни втълпяват, освен че сме мъкотели, безгръбначни, безмислещи, се опитва да ни втълпяват, че българският народ е неблагодарен. Освен такива доброжелатели, които ми кажат, бе човек, дали внимавай там да ми се случи нещо, има и такива, които казват, бе ти си правиш и революция, но те хората това не го виждат. Напротив, и това е обида към българския народ, защото благодарността е дълг по принцип, който всеки един човек трябва да го плати, но е въпрос на възпитание, на менталитет, на чувство, дали ще кажеш благодаря, дори за най-древния жест, който са ти направили. И аз считам, че българския народ по принцип не е това нищо, което се опитва да ни го представят, а напротив е благодарен народ. И считам, че вижда кой прави нещо полезно за него, кой е Волград. Преди следващия да дам въпроса на това място, аз ще си позволя един кратък въпрос. Очевидно се виждате на балотаж. А виждате ли се президент? Повечето хора тук не ме познават, но предполагам, че и без да ме познават, от това, което правя, са наясно, че аз никога не правя нещо, за да не съм първи. Значи, ако влизам в момента в търговията с горива, аз мога да се обзаложа живот и здраве, че в рамките на много кратко време ще бъдем в първата двойка или номер едно в търговията с горива. Нямам друг стимул в живота си, освен винаги да бъда най-добрия в това, което правя. Така че, ако участвам в това състезание, това е абсолютно пълната ми убеденост, че съм по-добър от останалите и на практика смятам, че ще победя. Да, аз мисля, че ще се мине през балотаж заради начина на провеждане на избори, но не виждам кой е този кандидат, който е по-добър от мене. И тук искам да отправя посланието. Сега почват, даже и на мен ме задават въпроса, но каква ви е предизборната програма? И това е вече вината на медиите. Преди да попитаме каква е предизборната програма, нека всеки и във вас да се замисли, да попитаме каква ви беше предизборната програма предните 5 години. Какво обещахте за предните 5 години, изпълнихте ли го и тогава да почвам да обещаваме за следващите 5 години. Значи на всичките животни, те са депутати по 20 години, Татяна Дончева и това, но те нищо не обяват дума даже за вчера. Те не казват, аз ако съм президент, следващите 5 години ще направя това и това. Предните 5 години, предните 15, какво направихте там, имате ли очите, за да излезете пред българския народ да продължат да правите нови обещания. И този въпрос трябва да се задава на всеки един кандидат. Каква ви беше програмата предните 5 години, какво ви направихте за българския народ, за българската държава. И тогава, поне ако един час ще дебатираме тук за бъдещето, дали да си го начертаем, да видим какво сме направили в миналото. Защото, съжаление, не си донесах кутийката, но когато ви отидете в един супермаркет и си купите прах за пране или сирене или каквото и да е, сирене някакъв продукт, който в някаква много добра PR кампания, която ползва някакви много добри социолози, много добри психолози и са направили такава опаковка и така са ви го представили на екрана, че ви отивате и си го купувате в магазина. Но когато се върнете и видите, че опаковката е куха или вътре, няма усиленето или пръвно праха за правенение пере, на другия ден отивате и си купувате нещо друго. Да, обаче сега, когато ви намерят, нали, те с нашите пари, от субсидиите, си плащат за най-добрите пиари, плащат си най-скъпо на телевизиите, плащат си на социолозите, за да манипулират, плащат на психолози, но когато ние видим опаковката и там пише патриот, и ние отворим и видим, че не е патриотът, ми е Волен Сидеров, скандалжия, пиански разправи и така нататък. Пише демократ, обаче там няма нищо демократично. Пише социалист, ама той, нали, само името му такова, пък хората си късат книжките, защото си ги оставили с 120 лева пенсии. Следващата
следващия път не е следващия ден. Следващия път е след 4 или 5 години. Така че, нека всеки да е внимателен и да гледа не опаковката, а да се опита преди да вземе решението, да се опита някакси да отвори тази опаковка преди деня, в който ще отвори на практика и да си даде добра сметка реално какво си купува. Защото за предния мандат на Плевнелиев всеки един от нас е ограбен с по 5-6 хиляди лева. Цялата българска държава, само Търтела горивата е ограбена между 10 и 15 милиарда. Тези пари само, без останалите, вкарани в икономиката, останали във всеки един човек, завъртени като нали, всеки един човек с тези 50-100 лева на месец, той няма стане милионер. Но 1000 човека по 50 лева ще отидат в кварталното магазин, ще му увеличат оборота с 50 хиляди лева. Този човек, който ще му остана, той ще изхарчи нещо на друго място. Дори само това би оправило живота, драстично променило живота в България. Имаш ли там въпроса? Георги Донков, агенция Reuters. Един въпрос, който доста дълго не тормози. Все не намирам време да ви попитам. И чух преди малко по отношение на този въпрос, който отпадна от вашия и от референдума на Слави за намаляването на броя на депутатите, че не може наведнъж да ги изхвърлим, но трябва да може да стане постепенно. Това означава ли, че вие сте били на президентската република и на тази форма на управление и че отричате парламентарната демокрация? Да, по принцип аз съм за ясната отговорност. Всъщност в нашите беди в момента основно идват от колективната безотговорност, която са ни натресли навсякъде. Общински съвети, парламент, комисия за защита на конкуренцията, комисия за потребителите, комисия за това, комисия за онова. Няколко човека анонимни, които като комисия или като общински съветници или парламент, никой не носи никаква отговорност. Аз съм привържен точно на обратното. Президентска република, да, избира го човека и той като не се справи или направи някакви проблеми, не се кризат в парламента, но парламента не го гласува или общинския съвет не го гласува, той си носи отговорността и по същия начин не е комисия за защита на нещо, а орган, в който има председател или директор, който персонално носи отговорността за тази дейност. И когато не се е разкрие картела, ние да кажете ми там комисията, но кои са комисията, 7-8 човека, ние не знаем нито едно име. Нали, и всичките проекти са колективни и не носят отговорност. Така че по принцип аз съм привържен на мажоритарността във всяко едно отношение, на даване на права и на търсене на отговорност. И само последен пример ще ви дам, ако не беше тази безотговорност, тези 1,2 милиарда, които ние плащаме за това, ние даже някой ги е поръчил реакторите, но ние не знаем кой ги е поръчил. Ние само знаем, че сега трябва заедно тук да се бере 1,2 милиарда и да ги дадем, не знаем пак на кого. Кой ги е поръчил и защо не е в затвора? Това, което чуваме във всичките наши обиколки е справедливост, липса на справедливост, търсене на справедливост и възмездие. За съжаление, даже думата възмездие в момента измества всичко останало. Защото тук сме в София, но освен София има много по-западнали райони, където хората в нашите срещи казват дори да станем по-добре, ако ти управляваш. Ние даже дали вярваме или не вярваме, че стане по-добре. Ние поне искаме тези, които нас докараха до тук, да има някаква справедливост, както в много други държави. Тези, които са ограбили българския народ, са техните народи, са по затворите. В България няма нито един. Сега и 1,2 милиарда ще плати, пак няма да има никой затвора. Царските конюшни, излиза човека на ГЕРБ и казва, ма вправете, въобще без да са свини. Казва, аз като бях областен управител и сега за награда е депутат. Аз като бях областен управител, дойдоха много сериозни западни инвеститори, предлагаха 20-30 милиона евро за това нещо и аз ги изгоня. И той това се хваля, че той изгонял сериозните инвеститори, за да може да се направи тази глупошкарска сделка. Нали, той ли беше изгонял сериозните инвеститори, ние сега нямаше следващия да направи глупошкарската сделка. Така че и никой не носи отговорност. Но човека сега си подал оставка. Говори оставка, но само от една сделка 20-30 милиона заминават. От колко други сделки във Варна един го изгонихме в Нова Зеландия, 10 000 човека без работа.
първо 10 000 човека без работа, ние угонимо. Той го угонимо, той човек е сега штракал с пръсти там, пък 10 000 семейства без работа. Сега 20-30 милиона евро от тази сделка, 1 милиард и колко и 200 милиона от другата сделка, 4 или 8 милиарда вече никой не може да ни каже от КТБ. Страшни безобразия, за които никой не носи отговорност. Това е проблема на държавата. Ако имаше отговорност, никой нямаше да си позволи да прави тези безобразия. И затова аз определено съм за президентска република, а за не за тази безотговорност, защото сега Борисов, той може да се той на практика, тъй като и кмет. Той се крие зад решенията на анонимни депутати. Депутати, които решават нашите съдби, но никой не знае имената. Така че абсолютно съм за президентска република и за носене на отговорност реално от хората, които им даваме право. Имаме още 10 минути. Има ли още въпроси от залата? Благодаря ви. Благодаря ви, казвам. Въпросът ми, в качеството си на президента, ако бъдете избран, какво точно, какви мерки ще предприемете, за да се борите с картела в горивата, не само този картел, живите те, които съществуват? Вижте политическия ни картел как в някакво разкрачено положение. От една страна ни обясняват, се опитват да ни втълпяват, че президента няма никакви правомощия. В смисъл, затвори се натискат, едва ли не никой нямаше да се натискат. Сега обаче виждаме, че с зъби и ногти са се копчили и водят някаква тежка битка, който е за президент. И даже сега нашия домакин ме информира, че дори и Орешарски той се бил кандидатирал. Значи на позиция, която няма никакви правомощия, не виждам защо толкова много настояват някой от тях пак да е на тази позиция. Основното нещо, извън всичките други сериозни правомощия, които имам президента, това е публичността. Много добре знаете, че всички тези корупционни схеми, всички тези картелни споразумения няма как да се случат, ако и въобще всякакви грабежи не могат да се случат, ако има публичност. Значи ако някой излезе и примерно и каже цената на горивата е толкова, с акциза е толкова, с ДДС-то е толкова и наценка 70%, 70 стотинки. Нали бе, ясно, че няма кой да продава, никой няма, ще ги изгонят с колови. Обаче, когато няма президент на място, когато няма ръководители с воля, с умение, с сила, с смелост да се противопоставят, тогава стигаме до там, че всички излизат и не убеждават как цената е нормална и когато облъчат с тази информация, няма как да се промени. Когато ме облъчат, примерно, ако нямаше тази това, което случи с конюшните. Това не беше излязло медийно, тази сделката ще я си има. Ето това е доказателството. Когато нещо излезе наяве, то няма как да се случи, ако е престъпно. И това е най-голямата сила. Но трябва да имаш и смелостта и силата да излезеш и да го кажеш. Аз съм доказал, че без президент имам силата и смелостта да си говоря свободно, защото съм свободен човек, независим. Нямам нито една обществена поръчка, независим от държавата, от никого, освен от своите клиенти, които са частни лица и аз се боря за тяхното доверие всеки ден, нали, имам тяхното доверие, те стават повече и повече, затова ми дават още по-голяма сила. Това е истината. Президент на място, който да ги показва недъзите, по този начин да ги намали, участие в следващите избори, влизане в реалната власт, прекършването тогава вече не само с възможността да ги осветяваш, прекършване вече с законови методи и решаване на всички проблеми на народа и държавата. Последен въпрос, ако има още един и този може да бъде последен. Димитър Карагиевов, Българско либертарианско общество. Една от двете много силни възможности за влияние на президента в обществения живот на България, освен налагането на вето, е възможността да помилва всеки осъден български гражданин. Вие смятате ли да се възползвате от това ваше право, ако станете президент и за кои случаи конкретно, ако може да ни дадете някакви примери?
Ами, по принцип, точно тази насока не съм мислил никога, защото не мисля, че това е... По принцип, това право се делегира на вице-президент. Да. Така че, кажете вашия вице-президент. Не, аз мога да не мога да делегирам, ако става президент, така че мога да си го запазя. Единствено и само ако някой е бил, има данни, нали, има неправомерно осъден за... Просто неправомерно осъден, защото има такива безобразия, за съжаление, има и корупция, ясно и в тази система. Много хора са жертва на това нещо. И ако има такива случаи ясни, аз бих се възползвал. Ами да благодарим на нашия гост. Сигурно беше най-многобройният, но беше най-интелигентната ви аудитория от тук, господин Марешки. Без излишна скромност го казвам, може би спечелихте 50 гласа. Благодаря ви и желая ви успех!